от Tron Brothers Pictures. Как мечтаем за помощна мела. Чичка, за тези звънци няма ли? Извинявай. Ти ли си Среброто? Що? Ако си от банката, не. Не бе. Печелиш безплатен тунинг на метлата. Верно ли, Чичка? Аз ще черпим един фризьор, че малко си се занемарим. Ето го чипа с гаранцията. Успех, моето момче. Ега ти якия сервиз. Този модел пак даде дефект. Споко. Твое от новите. Много се радвам. Вие ли сте Среброто? Татяна Дончева, ти ли си? Не те познах. Аз съм. Бях на козметик. Ето гаранционната карта. Я да га видя. Чип за 500 коня. Тунингът беше завършен и Среброто отиде да го тества в Божурище. Честито на печелившите и добре дошли в Божурище. Да започваме. Гати Тунинга, гати пича. Пак ли дефект? Еми, като не от Перник, бате. От Перник ли си, брато? От Асенов съм. Що? Щото гледам пернишки тунинг. Сега ще те видим на полигона. Забравих си слънчевите цейки. Добре дошли на полигон Божурище в този прекрасен слънчев ден. Чички, некой с повече от 500 коня. То ще ни издуха. Старт! Леко е бастун. Най-доброто междинно време. Среброто! Друго си е пернишки тунинг. Предизвиквам те. Какъв е то дъх? Миги ти зъби, бе. Нищо не бе, возим се тук. Научи се първо. Беги, че миришеш. Гледайте сега какво мога. Спрезем се, То се уби. Опа, спокойно, нищо ми няма. Първо място с пернишки тунинг печели Среброто. Не беше нищо солно.